Дами и господа, това е спортното шоу на Дарик Радио. Благодаря ви, че сме заедно. Извинявам се на хилядите фенове на Арсенал, Тотнам, Челси, Манчестър Сити, Уест Хем и други футболни отбори, но Димитър Вербатов ни гостува ексклузивно и пускаме химна на Манчестър Юнайтед, песента, която оглася театъра на мечтите. На 19 септември днешната дата през 2010 година този химн пееха всички фенове на Олд Трафорд в чест на своя тим и в чест на българина Димитър Вербатов, който отбеляза легендарния си хетрик за победата над вечния враг Ливърпул с 3-2. Цели 9 години са минали от тогава. Митко, добре дошъл. Благодаря, че си тук. Добре, добре. Как си? Добре. Добре. Държате в напрежение, бе. Сега аз ще разкажа и ти ще кажеш дали нещо преувеличавам. Мози ден след предаването се разходихме с жена ми и с Ники Александров в центъра. Видяхме Вербатов съвсем случайно. Говореше по телефона. Показах му на моя телефон снимките ни от Олд Трафорд, защото бяхме там на семейна почивка миналата седмица в Манчестър и в Лондон. И той каза, че точно си мислил за нас и с удоволствие би дошъл да ни гостува. Има да казва някои неща, но нищо не ми е казал повече от това. И аз до този момент рекламите го разпитах, не каза какво мисли да ни каже. Добре, преди да започнем, само да украса малко историята. Uh-huh. Доста време се кана всъщност да кажа това, което ще кажа в момента. И мислех къде да отида да го кажа. И сега в крайна сметка вие сте ми тук в квартала, както се вика. Само за това ли? Сега няма да ви правя четки, нали? Фокълчийски, добре. Близко ми е, зък-зък, идвам тук, говориме си, имате поле, което човек мога да каже доста неща. Обаче нещо отлагах и само ден, като се видяхме, и го прех за знак, защото аз вярвам в такива знаци и опитвам да си ги превеждам. И аз също. И си казах, еми... Ето ни... Не мога да го върна, сега това е знак някакъв. Добре. Трябва да дойда. И преди да започнем, само ще помоля, нали, защото днеска слушам някакви сутрешни блокове по телевизията. Миналия път, нали, помниш какво ти казах? Какво? Тук, като си говорим, много неща ми каза, кое точно? Като говориме, като си водиме диалог да се изслушваме, uh-huh. защото като слушам някакви сутрешни блокове и той водещия не дава на госта да се изкаже. Разбрахте. То целта всъщност не ти да разбереш, а хората, които гледат да разберат за какво става въпрос. И по този начин, нали, ще има комуникация. Иначе някои хора чакат, те не слушат, а те чакат, за да си кажат каквото си имат да си кажат. Мисля. И това никога не ми е харесало. Аз тук говоря от 27 години и съм се наговорил, дете се казва, така че ти караш колкото кажеш. А ти като ни направи тази градивна критика, както казвате футболните хора, ние от тогава в понеделник, като почнем един върху друг, всеки път казват, някой казва, внимавайте, Бербатов не ни чува добре. Какво казваме? Така че ние сме си взели бележка. Аз опитвам да слушам и да слушам. Сега. Така, слушам. На тази дата, която е велика за мене, чисто индивидуален план и като за отбор беше приятно изживяване. Та днес реших, тъй като в България доста хора ме питат, нали, Димитър, какво се случва, ще продължаваш ли, къде ще играеш, къде е следващия отбор, което всъщност ми харесва, защото хората явно си живеят с представата, че аз съм още на 28-27 години, а всъщност съм на 38 години. Нали? И това решение също го бях взел от известно време, но сърце просто не ми даваше да излезна и да го призная. Затова сега тук, пред тебе, пред слушателите, пред хората, които, нали, се интересуват, трябва да заявя, че това е края на моят професионален футболен път. Дойде и този момент, той всъщност дойде преди известно време, но когато обичаш нещо толкова време и не можеш да го признаеш, дори пред себе си. Тоест усещаш го, знаеш го, но не можеш да си го кажеш в огледалото. Дори не мога да кажеш на приятелите или го намекваш, дори те не могат да го кажат. И в един момент вече се питаш, закъсняваш, отлагаш го и накрая ще изглеждаш глупаво. А може дори да изглежда малко странно отстрани, защото повечето хора, най-вече в чужбина, го знаят това. Нали, аз съда по техните реакции, по начин, по който ми говорят, по начин, когато водим диалог, вече те говорят в минало време. Нали, едно, когато ти си играеш и така нататък. Но може би дължа един вид завършек на цялото нещо, да сложа точка, за да може като се сложи точка да се отворят други врати пред мене, други неща да ми се случват вече и да започна на чисто с другите предизвикателства в живота. Така че това оказвам сега тук да го изразя на български, но тъй като живеем в модерни времена, съм си приготвил тук социалните мрежи, сега ще го пусна и там, само че там ще е на английски, нали, защото... Сега ще го пусна. Да, в момента съм си го сложил, защото там, нали, последователите ми са повечето английско говорящи, както и в целия свят. И някой ме пита, що не пишеш на български? По чисто такива причини.
Защото повечето хора са англичани, аз имам бизнес тук, свързан с такива неща и така се развива света. Нали, аман от фалшиви патриоти и т.п. Сега. Поне аз съм по-неграмотен да ми да кажеш само какво ще правиш. Да го обясним на слушателите ми поради, защото да го обясня, Бербатов прави нещо с мобилни с смартфона си. Да, бе, просто си пускам стори така на една от социалните мрежи, които имам и в последствие ни карам да отидат на страницата ми, за да видят там. Аз съм си подготвил един текст на английски, едно видео, което мога да видят всички, които ме следват или пък са любопитни да видят какво съм служил и мога да отидат да го проверят. Ето, цък, цък, цък и... И какво ще напишеш? Какво ще, кой им казваш във видеото? Във видеото казвам да прочитат текста, който съм написал отдолу. Нали? Но това го казвам на английски, защото нямаш да се побере и на български. На английски не ти позволяват. Какво ще гласи текста горе-долу? И сега ще го кажа. Хайде, оправи се с... Отправям. Сигурно те слушам. Не, не. Оправи се с техниката. Ако искаш да ме питаш нещо, аз не, те слушам. Не можеш да споделиш на живо и Диспорт, бе. Малко да се присламчиме заради такава реклама да си направим на новия ни сайт. Ето сега ще прозвуча глупаво, но на... Disport.bg, мъчи ми се от един месец, нов сайт сме си направили тук, целият ни екип и така нататък. Това съм го пропуснал под някаква форма. Ето, виждаш и много хора са го пропуснали, затова искам. Ние сега разработваме цяла нова платформа, която ще почнеш да четеш и да слушаш. В момента там се изучваме на живо и така нататък. Ако искаш на английски, може да ни го прочетеш както прецениш. Не, те си го прочитат, ние с тебе си говорим по другите. Ти съобщаваш на футболния свят в момента и на английски, че прекратяваш активната си футболна точно кариера. Точно така, така въпреки, да, въпреки че това е закъсняло и аз го отлагах във времето, защото пак казвам, сърце ми даваше да си призная, просто защото обичам футбола толкова много, но в един момент трябва да го кажеш. И виждам как се пише от време на време, нали, Бербатов не е обявил какво ще прави или къде ще продължи. Някакви такива неща, аз ги чета и си мисля, абе, звучи добре, защото нали, хората искат явно да играят още. Обаче, нали, сигурно забравя, че съм на 38. Да, има футболисти, които играят на 38, но явно те са по-добри с нещо от мене. Щом, нали, аз не мога на 38 все още. Но, нали, това е реалността. А играе ли ти се? И как да ми се играе? Играе ми се, разбира се. Аз спокойно тук, ако се напъна, ще играя до 43, как се вика. В България. Ма без никакъв проблем. Минаваше ли ти, но знаеш, че имаш много спекулации. Минаваше ми, разбира се. За ЦСКА и за Бероя покрай приятелство си Сашо Томаш. Колебаех се. Някой път бях близко да взема такова решение, но си премерих риска. Да видя плюсове и минуси. Защото знам каква е реалността в нашия футбол. Не е толкова цветуща, не е хубава, не е нещо, на което аз съм свикнал. Това е проблема при мен. Че аз цял живот съм играл в чужбина. И мисля, че съм го споделял много пъти, съм свикнал на много други неща. На много други неща. Като се почне от всичко, ама от всичко, което може да се помисли свързано с футбола. На съвсем друго ниво, както и да прозвучи. И ти представяш, аз почвам да играя тука и идва собственика и ми казва, днес имаме полиграф. Ще ходим да се тестваме. Тая е любимата ми тема. И аз... Какво ще кажа според тебе? Ще отидеш на полиграф. Ще отида на полиграфа. Ще си тръгне. Ще отида и ще го щупа полиграфа най-вероятно. Разбираш, е такива неща, които ще доведат до конфликти. Които няма в моето възприятие, в моята вселена, няма такива неща. Просто са толкова далечни, че не мога да го опиша дори. И ето това ме спирало. Плюс това, разбира се, знам, че винаги има негативни моменти, в които са породени от провокация на твои колеги, примерно, на обществеността, сигурно, защото ще бъде, вземи топката от нашата врата и вкари в другата. Ти си Бербатов, но не мога да направиш. Ходи, обясняй, че не може вече. Че вече футболът ти е по друг начин. Че ти играеш по друг начин. И се променил. Не си вече голмайстор. Не искаш да вкарваш. Искаш да просто си част от отбора. Просто защото обичаш играта. Искаш да си от момчетата да си част. И отбора на първо място. Не ти да се изявяваш. Никой няма ти обърне внимание. Което е тъжно всъщност. Нали? А защо? Ами си играе. Това е истината. Но си играе с децата и с приятели малки вратички. Само да кажа, защото сме радио, хората влизат и излизат от колите в ексклузивно гостуване за Дарик Радио. Димитър Бербатов преди минути съобщи за България в своите профили, социалните мрежи и за целия свят, че се отказва от футбола. Димитър Бербатов от тази минута нататък не е активен футболист. Само, че не се отказвам, а се оттегля. Един вид звучи като за мене. Това е края на футболната кариера, официална на Димитър Бербатов, за да няма спекулации, търси ли си отбор и допълва, че му се играе. До тук. Как да не ми се играе?
Няма на някой, който да не му си играе. Той на мен ми се играе, нали, на махленското равнище, но играе ми ста, две не виждам. Е, сега като бях в Англия, гледам хората там по парковете, играе ми се, две-три не виждам, но така е. В един момент. Ето, посна го, ако някой иска да ходи да го види. Къде го посна? На страницата ми в Инстаграм. В Инстаграм. И горе-долу, да ни кажеш само за главето, аз понеже няма как да влеза. I did it my way. Направи го по моя начин. Както е главето и на книгата ми. По моя начин. То няма какво друго да е. А кой беше твоя начин? Може би както виждах футбола, както го играех, както не всички разбираха всъщност какво правя на терена, и сега, когато вече ме няма, си мисля, че ще оценят начина, по който правях нещата, колкото и така да изглеждаше на хора странен, ама те хората винаги не разбират по-новите неща, примерно, или нещата, които те не могат сами да правят и се страхуват от тях, или пък не могат да ги разберат напълно. Но съм доволен, че не предадох начина, по който играех футбол, и се наслаждах на него. Разбира се, че имаш, това водеше и до грешки, които съм правил, но благодарение на този футбол стигнах до моя си връх в кариерата. И няма как да съжалявам за това. За мен, като човек, твоята кариера е минала пред очите ми. В историята на Дарик Радио ние ставаме на 27 години. Ние те помним от Блед юноша в ЦСКА до, до последните ти матчове, които бяха в Индия, както се казва. Да. Тук сме те следяли на едно прозорче на този компютър, дори в Керала Бластър си беше. Веднага ми идва името на отбора. Аз съм те харесал и съм ти бил страшен фен като футболист. Дори си играл в ЦСКА, аз съм от Левски и така нататък. Защото си като художник на терена. Казвам ти го честно, като футболен коментатор ти го казвам и винаги съм го казвал поред. Ти си различен човек на терен. Аз затова примерно съм страшен фен на Зинедин Зидан. Аз също. И дори съм си мислил, че вие двамата си приличате по това как може да овладеете една топка, как може да отиграете, по това, че може да творите на терена, че не обичате клиширания футбол, че не обичате този футбол, дето само се тича и се блъска топката и така нататък. Но не можеш и без него. Но не можеш и без него, затова ти още 10 души. Айде, вратари, още 9 да тичат. Но за мен ти си, ти и Зидан сте хората, които можете да рисувате на терена. Ами опитвах се, получаваше ми се и мисля, че си повечето от головете. Всъщност винаги съм искал да правя такива голови да вкарвам. Получаваха се друг път. Не толкова, друг път бяха по-грозни. Така че не мога да съжалявам за нищо. Съжалявам единствено, че футбол е до възраст. Спорта е до възраст. Нали е за това. И днес, в крайна сметка, някаква част от мене умира, защото не мога да правя това, което обичам. Е, това е проблема. И само да го гледаш. Ти пак оставаш в футбола, защото, нали, аз правя тренерска школа, тренерските курсове карам и така нататък, и под някаква форма си оставам в футбола. Но гледаш матч, бившите си отбори или какъвто и да е матч. А пък ако е на живо, още по-лошо. Гледаш и си кажеш, ако бях долу и аз, нали, та ще да дам така, она ще да направя така, разбираш, но не можеш. Но не можеш. И в същото време, аз това мисля, че го казвам и в книгата, ако си изпълнил голяма част от амбициите и целите, които си поставил през кариерата, когато дойде момента да спреш, защото идва за всички, ти няма да съжаляваш толкова много. Ако не си изпълнил това, което искаш, тогава вече съжалението ще бъде по-голямо. Което е факт. Аз ти казах и ще го споделя нашите слушатели в тура, който направихме на Олд Трафорд. Гида накрая сме около 25 човека. Строява хората, може би не малко са минали през този тур от тези, които ни слушат. Строява хората в тунела до събекамето, откъдето си излиза за Олд Трафорд. Казва, сега се подредете като футболни отбори. И той е съдята и тръгват към игрището, както биха тренали футболисти. Пуска се химна, ми те пусни го пак за автентичност, пуска се химна на Ман Юнайтед. Стадионът е празен, но така хубаво е направено средата, че гръмва. Аз си признавам, първо ми настръхна кожата, второ ми се разтрепераха краката. И се обърнах и казах на сина ми, бяхме с малки ми си, му казах, ако някога съм казал нещо още за Барбатов, да стъковам главата, нормален човек тук не може да му издържат нервите. Честно казвам. И ти за това го разбра след толкова време. Да, наистина, усети го, бе, човек. Казвам ти честно, усети го. Разтрепераха ми се краката. Това е празния стадион. Да, следователно това не трябва ли да води тогава към извода, че не трябва да съдиш, нали, някой човек, ако не си бил в неговите обувки. Крайна сметка. Така е. Това е шибаното на нашата работа. Знаеш колко пъти сме казвали по време на матч лоши неща за хора, които са наши близки приятели, или за които на другия ден си събудил и си казал,
Мале, как го, може би съм го обидил този човек. Не, може би, аз си го обидил. Ама и си го обидил, ама знаеш колко е лошо, аз ти казвам, аз също съм чувствителен човек и се чувствам зле след това. Знаеш кой ме е съветвал? Иван Вуцов ме е съветвал, лека му пръс. Той ми казваше, наспи се бе, не дей след матча бе, наспи се, изчакай, наспи се на другия ден. И ме промени много в интересите, съветите на Вуцов. Ма виж, всички сме хора, всеки си спуска нервите, никой не прави изключение. Аз съм чувал много добре какво се говори и тук при вас, за мене, за други мои колеги и за хора извън спорта. Никога не е приятно, защото всички сме хора и всеки носи чувства в крайна сметка. Това е все едно аз да седна, да си отворя тук някой от моите медии, където имам голяма популярност, така, абе, да почна правя разбор на това как някой води предаване. И аз на базата на какво ще почна да го... Мога да го направя, но защо? Не мога да си го позволя. Първо, защото не вода и не мога да вода. Не, може и да мога, сега не съм пробвал. Обаче не си позволявам, не мога да си позволя да направя такова нещо. Защото всички правиме грешки и всеки не е добър в нещо. А другия е по-добър от него в това. И трябва от тази призма човек да се опитва всеки да се да контролира. Прави, разбира. Понеже нас не ни пуснаха на тревата и ни казаха, че е забранено, само жена ми се моли, моли и там я пуснаха да пипне буквално. Да. Кажи ми, защото това сигурно най-много ще липсва. Как е вътре на тревата, бе, човек? Това мириса на футбол на трева. Той най-много знам, че липсва на всеки човек играл в футбол. Ти как го усещаш? Вътре, като ти замирише на тревата и на футбола. Това е част от това, което говорих преди малко. Нали, да си част от момчетата, от отбора. Нали, като видиш на живо терена, да искаш да стъпнеш на него. И като стъпнеш на него, да почнеш си представяш как играеш, как карваш, как подаваш. Нали, а когато вече е свършил, ти пак си ги представяш, но е малко по-трудно един вид. Ето сега бях да гледам в Англия матча на националите. Гледаш отгоре, терена, Уембли, зелен и така, вика и те вика. Берба, ела, нали, ела, да им покажем. Обаче, нали, няма как. Така че някой път си живееш със спомените, колкото и да са красиви, но пак със спомени. И това е. Но, ето, какво трябва ще били. И ти казах оня ден, какво ти казах? На вас ви са пуснали там как излизате. Да. Обаче нас ни пускаха. На празен стадион. На нас ни пускаха the champion of England, champion of Europe, champion of the world. И ти настръхваш и ги поглеждаш другия отбор. Няма значение дори да бяха Ливърпул или който и да е. А ако бяха по-малък отбор, ти виждаш как те в общи линии падат. Още там падат. Аз това съм го казвал. И това са психически трикове, които трябва да ги играеш на бойното поле, ако щеш. И там печелехме някой път. И трагично играехме, обаче знаехме, че ще биеме. 1-0, шампионски резултат. И така станахме шампиони също. Но, както ти казах, това е в миналото вече. И нови неща ме очакват. Иска да го кажа това, за да може, нали, да се отпуши вселената, как се вика. Хороскопа си погледнах, да видя как се очертава днеска. Как се очертава? Дали е ден, с който мога да кажа такова нещо. И всичко така крещеше, че днеска трябваше. Плюс датата е много хубава. Нали? Така че ето ме тук. Само припомням, 19 септември, хет-трика на Бербатов. Поеми точно 40 секунди въздух. Ще ти пуснем с автентичен коментар. Хет-трика срещу Ливърпул, защото и сега, като бях на Олд Трафорд, хора да го дочуха България, казаха, да бе, Бербатов с хет-трика уби Ливърпул. Все още никой не го е правил. Аз ще запомня как скри топката на кой беше дал от линията с един финт и един или двама заминаха при публиката. Даже ще ти кажа от на камерата на дясната врата скри топката на Клодбор беше до гол линията, ведомо. На Уест Хем е посеща Боянко Кудо, защото като мен е фен на Юнайтед. На Уест Хем да един или двама ги прати и отидаха при феновете. А ти си продължи. Ама ето виж, извинявай само, защото пише тук във Фейсбук сега в момента. Да го посна и там, така. Но те слушам и това всъщност, само да ти кажа, че според мене, не че го харесвам повече, но тази асистенция, не че значи също повече, но някакси е по-трудно да правим, защото това, както и гола всъщност, са моменти, в които ти не го мислиш. Просто тялото ти го е запомнило движенията, които си правил преди. И в такива моменти те измъква по някакъв начин. Защото и в двата момента, ако не бях реагирал както реагирах, или губех топката, или трябваше да направя нещо, което е скучно. Нали, овладея, гардира я, подая назад и така нататък. Но има такива моменти, които трябва да ги усетиш, бам, и да направиш нещо подобно. Може да не се получи, пробваш. Е, това ми хареса много, което каза. Че като правиш такива неща рутинни, ти е скучно. Защото и на мен ми е скучно тук, като правя такива обикновени предавания. На всяка планьорка сега правим нов сайт, казах ти, disport.bg, да го рекламирам, че много хора ни слушат покрай теб. И им казахме и днес да правим нестандартни неща, да се опитаме да правим луди неща, защото това е истината и винаги сме се опитвали. Тук сме оцелели 27 години и ще станат в Дарик Радио всеки ден в този час, защото сме правили много нестандартни неща. Грешали сме хиляди пъти, но сме се опитвали да е по-различно.
Какви са, смисъл, само да кажа, че Барбата в момента публикува в своите социални мрежи, първо в Инстаграм, сега във Фейсбук, новината, която каза първо по Дарик Радио, че за огромно съжаление на милионите си фенове, повече наистина няма да играе футбол. И като те слушам сега, защото с повечко адреналин бях в началото, подозирах, че нещо такова може да кажеш, признавам си. Едната версия на нашия екип беше, че се откажеш, другата си намерил нов футбол. Сериозно. Не залахме на тези две версии, усещайки, че искаш да кажеш нещо важно. Еми, близо сте, бе. Ще ми липсва, Митко. Ще ми липсва, ще липсваш нашето. Аз за себе си казвам. Аз знам, че ми липсва. Това знаеш, че липсва. Не, бе, гадно е, това е все едно, един актьор се отказва. И ти казва, аз повече няма да снимам. Ще ми липсва. Аз знам, че ще ви липсвам. Нали, защото... ще липсваш като хубав сериал, който аз и чакам полицаите от Чикаго седмия сезон и ми липсва цяло лято. Но, нали, човек, това беше поговорка там. Оценяш кое имаш, като го изгубиш, в крайна сметка. Не, че аз не съм се чувствал оценен. Аз съм се чувствал оценен и продължавам да се чувствам. Но, дори хората, които по една или друга причина не са ме харесвали, ще разберат сега, както фенове на Юнайтед сами пишат, абе, Берба, така и така, така и така, нали, какви неща правиш. А сега кретаме, което си става хубаво. Обаче си мислиш, е, прави ги, ама, що не, тичаш до една такова, някакви глупости, които ми омръзнало да ги слушам. Всеки си е определен за нещо. В крайна сметка, аз имах тази задача да забавлявам хората, да нося резултати, точки с головете и асистенците, но да го правя по начин, по който ти като се прибереш вкъщи, мамка му да кажеш, е, това Бервата не иска какво направи. Или детето ти не иска да го направи. И да каже, аз ще се запиша, искам да стана футболист като Бервата. И па да кръсти детето си така, както има там случай. Та така, това е, което иска да кажа. Аз се връщам се назад и спомням, че когато ти играеш в Юнайтед, това е един от най-бедните периоди в моя живот. Аз почти нямах кьора в лев и живеехме в една панелна гарсониера, където си отгледахме детето, което родено на твоята дата между живота, най-малкият ми син. Ако ще живяваме, чаках да дойде деня, в който и часа, в който ще играеш и преживях всяка твоя изява буквално. Ядосва се като сбъркаш. Мастер Индик Нюз, които те грабаха редовно, ги отворих една вечер и се скапа компютъра на жена ми, малък компютър, го носихме тук да го оправя, защото се ядосвах и исках да видя каква оценка са ти дай. Така се правили страшно много хора. И аз съм фен на повечето български футболисти, които играят в чужбина. Нямам такива сантименти, дали е тръгнал от Левски, от ЦСКА, аз обичам българите в чужбина и искам да си изявяват добре и ти. Мъчо ми е, че след тебе скоро няма да има друг. Ти ще, след тебе ще е една страшна бездна. Преди тебе имаше Стоичков, Любо Пенев, Костадинов, бяхте с Тилян, с Мартин, може би ще пропусна. Много хора имаше в чужбина, вие бяхте на върха. И сега, след тебе, драги, дупка. Ами, факт е, за съжаление, факт. Сега, аз както ти казах преди, мога много неща да кажа, сигурно сега ще кажа някои неща, защото съм си го извоювал. Аз съм бил на бойното поле. Кървял съм децевика за това и съм си направил така положението във футбола, че мога да кажа неща, просто произхождайки от факта, че съм бил там и съм стигнал на високото ниво. Но трябва да ги кажа по начин, по който мога да ги кажа и да ме разберат хората, не да говоря глупости. В крайна сметка. И това, което казваш, е така, но защо е така? То, нали, това е въпросът. Защо е така? И аз сега имам наблюдения от периода, който вече съм тук в България. Нали, хода, някой път имам възможност да тренирам с определени отбори или отбор. И ми е интересно, наблюдавам младите момчета, как тренират, как говорят, как се движат, как разсъждават, нали, какви амбиции имат. Дори не е нужно да ги питам, аз мога да слушам само. Как си говорят помежду си или треньорите да ми кажат за какво става въпрос. И не ми харесва някои от нещата, които виждам. И най-големият проблем е факта, че средата, за съжаление, е такава. Говоря за футболната ни среда, не, говорим за футбол в момента. Защото когато ти отидеш на тренировка и треньора ти е с амбицията да те направи по-добър, да помогнеш на отбора и по този начин да помогнеш и на треньора и обратно, защото той е кръг, ти тези два часа, които си там, той може да ти казва най-полезните съвети. Но в момента, в който си тръгнеш от там, ако твоята среда е тотално различна от тази, ти ще забравиш на момента всичко, което ти кара от треньора. И ще тръгнеш по другия път. Дали ще е с приятели, семейство, агент, гаджето, приятелка, любовници и така нататък. Ако почнеш ти говорят глупости, ти моментално забравяш. Просто защото времето ти за тренировка и да си в ползотворната среда, в която можеш да се учиш, ти е по-малко, отколкото си в другата среда. И после на другия ден пак ти идеш в тренировката, пак ти говорят същото, ти пак си тръгваш, пак го забравяш. И се получава един кръг, от който няма измъкване. За съжаление. И решението на това, всъщност аз нямам отговор по решението, много си мисля, защото, нали, аз искам това, което каза след мене, да дойде още някой. Ма колко време мина?
10 години. Аз ти казвам, че в моя живот няма да има друг. Не, сигурно ще има. Казвам ти го сериозно. Виждам хода на детски мачове. Виждам. Дай Боже да има, но мечтая си да има, но съм убеден, че няма да има. Е, и това е, не, това, което казах, не е част от не е единствения проблем. Това е част от проблема, който аз забелязвам. Който аз забелязвам. И това трябва да се намери решение по някакъв начин. Ако ти в същия момент тръгнеш от тази среда, на треньорската, която те подготвят, и ти си тръгнеш, и пак отидеш в другата ти среда, ти ако имаш амбицията личната да се развиваш, въпреки хората около тебе, ако ти си силен, психически, ма дори да не го осъзнаеш, просто те води амбицията за развитие, тогава пак ще победиш. И пак ще се развиеш. Напук на средата, която те заобикаля. Ама трябва да си много силен, наистина. Но, за съжаление, как да го формулирам, няма и търпимост. Но това пак е до личностен избор за играча. Той трябва да го иска. Но, и това е не само в футболни среди. Бързо, чакай да видя как го казвам, разберат хората. Ето аз карам хубава кола. Не е така? И сега виждат ме хората. Хубаво. Виждат ме хората. Моите момчета или футболисти, които... И аз искам колата на Бермата. Искат веднага колата на Бермата. Ама искам я утре! Нали? Утре, ако може, утре. Ама чакай за. Аз съм откъде съм тръгнал? От жигулата ми. Стъпка по стъпка и съм стигнал където трябва. Обаче бързия успех, жаждата за бърз успех, е това е проблема. Не, аз искам утре. И как ще стане? Та може да стане. Ако нали сме Бил Гейтс, ако си или Зукербърг или някой, който измисли нещо такова, ставаш и постигаш успех на 23 години. Няма проблем. Ама няма такъв тук. Няма такъв. За съжаление. Е, това е бързи успех и жаждата. Защото съм сигурен, че ако, особено пък на мъжете в България, им сложиш една хубава кола, Мерцедес, и един апартамент, и им кажеш да избират... Колата. Ма 90% най-вероятно. Естествено. Ма защо бе, хора? Е, това са избори. Това са грешни избори. А аз се включвам в същото число, защото аз не правя случай, аз съм мъж. И аз. Ще се замисля. Но сега вече от моята призма, в живота и на годините, които съм, нали, ще направя правилния избор. Обаче аз сега го казвам, за като дойде този момент при някои момчета да знаят какво да направят. Защото не мога да показваш стил на живот, да го избираш лесния, утрешния, нали, и да си мислиш, че си успял, не си пич. Не е важно да се обличаш богато, а да си богат всъщност. И то това, има уроци, които човек ще учи в последствие. Младите момчета. И ако те не ги научат на време, надолу. Защо момчетата от други страни, най-вече дори тъмнокожите от Африка, които идват от супер бедна среда, успяват повече? Пълна е световния футбол, се напълни с такива момчета. Къде успяват? В чужбина? В чужбина, когато ги вземат големите. Първо стигат, харесват ги, стигат до големите отбори. Да. И после и там вече игра стабилно и успяват, а нашите казваш, че и нашите са така нищина. Няма кой да харесат да вземат. Онези тръгват съвсем от нищото. Ами защото когато ги вземат в среда, те не ги ли развалят? Не, кое? Средата не разваля ли тези момчета? Ето сега, ако говорим специално за Англия, защото всички сме фенове на английския футбол, okay, аз идвам от там. И аз бях или там може скоро за Германия да говоря. Там ме направиха мъж и човек мене всъщност. Нали, ти отиваш в среда, в която влизаш при хора, които вече са се променили. И ти ако не се нагодиш тази среда към нея, а ти искаш тя да се нагоди към тебе, няма как да стане пич. Или се нагаждаш и успяваш, или те изхвърлят следващия, защото те са така наредени. Колонка. Не можеш следващия, не можеш следващия. Това е. И като си тази среда, и дори несъзнателно, ти почваш да добиваш навици на победител, на маниер, на начин на говорене, на държане. Кога да си лягаш, кога да ставаш, как се храниш. Защото си в тази среда. И то продължително време си в тази среда. Не си само за 2 часа. И после да ходиш на друго място. Да, сигурно и това го има, но когато отидеш на другото място, пак си обкръжен от по-добри примери. По-добри примери. Защото аз едно време, като бях малък, нали, всеки го подлъгат под нея. Ела, пуши тук, да видиш, ти не си мъж, ако не го правиш. Те вече не пушат, друсат си. Да, не иска да използвам по-груби термини. Вече си се друсат, нали, като за световно. Ама ти какъв мъж си така? Аз ще ви покажа какъв мъж съм. Спокойно. Нали, дясно, аз съм вляво. Ама това е някакъв избор, който не съм го осъзнавал, просто така съм го чувствал. Не знам защо. Никой не ме е карал. Не знам. Е така. Това е начин да станеш голям. Ма, не знам дали да, е голям, това, но, не, но да това се спасиш. Аз това говоря на децата си, да си различен от... Да се опитваш да бъдеш различен и да не си, да се чувстваш дължен да ходиш с тълпата, грубо казано. Но това е, нали, говоря от собствен опит. Това е моя начин, както се казва. Не знам дали ще е гаранция за успех на някой. Но
Ние имаме начален старт, всички тук в България, за футболисти говоря. Аз съм тръгнал от същото место. И затова като вида, ето примерно, какво гледах последния път, това момче, което го свиркаха и искаха да го изгонят от отбора. Как се казваш? От ССК, как се казва? Стойчо Атанасов. И аз седа и гледам и си викам, добре бе, кога ще се научите? Кой беше последният футболист, който свиркахте? Кой беше? ти кажи, че пия вода. Не, там са много между. Не са много, ама кой беше и успя на най-високото ниво? Димитър Бербатов. И аз си викам, добре, кога ще се научите, бе, хора, бе? Как мога да го правите това на собственици футболисти, бе? Ма това не е човешко това, не разбирате ли? Така не се прави. Аз съм ви шип, извинявай. Аз съм ви пример. Давай, давай, смело. Смело. Аз съм ви пример. Ето тя неща не мога. И после всеки се опока, че нямаме футбол. Как да имаме? Няма как да стане. Пример, ето такива, колкото искаш. Ама аз затова ти казах този ден, какво ми хареса в Англия, разменихме 5 думи. На мен ми хареса това, че хората си обичат футбола. Хората си обичат отборите. В събота в една спирка, как се казва, спирката на метрото, където имаше и влакове и пристигаха, ти виждаш непрекъснато агитки по 5-6 момчета на различни отбори, дори на втора, на трета дивизия, на Юстън беше спирката на последствието Шалки деда, и виждаш тези хора, мач, те живеят с футбола. Те обичат футболния шедбор, който и да е той. Дали е загубил вчера, дали е победил. Ако Левски бие ЦСКА, на следващия мач Черноморец ще има 10-15 хиляди зрители. Левски прави равен, идват 4 хиляди зрители. Ако загуби, ще дойдат 1000 зрители. Е, с това се бориме 25 години с това тъпо явление да си. Да бе, обичаш си отбора, бе, ти си до него. И в Англия това наистина го има. Ама нашите фенове също си обичат отборите. Просто на момент го показват малко по-крайно и има някаква нетърпимост. И казват, няма да им стъпа на тия. Да. Въпросът обаче е, че времената се менят. Футбола се променя. Ти не можеш да лежиш на стари лаври и да кажеш, ние сме Левски, ние сме ЦСКА, ние сме Слави. Ние...". Това вече не значи нищо. Само трябва да погледнеш кога си става шампион за последно. И да си кажеш и да си направиш сметка, кажеш, вау, чакай, нещо правим, не правим както трябва. Което не е някакво откритие велико, всеки го вижда. И всички тези фактори. Защо един отбор, като Лудогорец, примерно, постига тези успехи? Сигурно има много неща, които аз не знам. Там се случват зад сцената, нали, някакви неща, които съм далече от тях. Но аз ги наблюдавам. Един от нещата, според мен, разбира се, че имат игра добър футбол, е, че го няма факта стрес при футболистите им. Няма го, говорят и чисто футбол, защото аз съм бил там. Няма го да кажеш, ей, сега излизаме на мача, ама ако направя грешка, ще почне да ме псуват от трибуните, почне искат фанелката ми свалят, и аз как да игра? Как да съм смел на терена, защото трябва да си смел на терена, взимаш решение. И сега, ако падне, пак ще ме чакат пред нас, пак ще ме псуват. И как да тренирам? Аз нямам настроение да тренирам и да игра. И как да стане? Ти психически се потискаш и нямаш желание да отидеш на тренировка. А един път ще го преглътнеш. Ще се напънеш и кажеш, ще ме направи по-силен и по-здрав, това и така нататък. Ма втори, трети, пети, шести, то се насъбира. И да, виждам, там хората казват, нямат фенове и така нататък. Но това, повярвай ми, това също им помага. Минус е, но и плюс. Защото фенове, футболистите са им смели поради факта, че знаят, че няма кой да ги стресира по този начин. И има търпение. И аз ги гледам, за да видя. Те играят смел футбол. Те играят футбол, който правят грешки, но знаят, че да направят грешката, няма проблеми. Всеки прави грешки. Не, всеки прави грешки. Грубо казано, при изнасяне на топката може да си позволиш с финта, не да подадеш вътрешче на най-близкия човек може, и да се отървеш от това. Просто знаят, че са освободени от този стрес, който ще ги преследва, ако има някакви такива изисквания и очаквания нереални. Нали? Все едно, нашия отбор ще тръгне тук и ще стане носител на кеш. Иска ми се. Едно време сме били близко, но времената вече са различни, за съжаление. Както ще дойде някой класен чужденец тук в България да игра. Той е бил в Ливърпул, третия отбор. Абе, моля ти се. Еди да Обертан. Обертан. Сега не искам да говоря, момчето имаше талант, така нататък, но сега за да дойдеш тук в България, както аз седна на моите години, отидох в Индия. Нали, ти трябва да си признаеш пред себе си да кажеш, ми не ставам вече за големия футбол, отивам в Индия. Или отивам в съседна Гърция, просто защото никой друг не ме иска. Не мога повече да играя както играя в годините, в които бях най-добър. Отивам в ПАОК, защото там искат слаб футбол. Аз вече не съм толкова добър. Трябва да си го признаеш пред себе си. Да си реален със себе си. А пак ти тогава, ако искаш, се пробвай да се надскочиш, да изненадаш всички. Няма лошо. Но в България и
Другото което, че съм си записал разни неща. Гледай си, аз съм махнал всичко, ефира е чист. И пак ти казах, ако някой не ме е чул, ако някой ми каже, Димитър, ние искаме да сме на това дередже, както си седиме и както си вървиме, моля те не ме занимай с глупости. Млъквам. И повече нищо няма да кажа. Ако някой ми го каже това, дигна ръка и каже, на мен не си ми харесва нашето първенство, футболистите, националния отбор, е така искам да си седиме. Е това мазохизъм. Готино да ни бият. Млъквам и нищо повече не казвам. 50 нюанса сила е това. Докато някой не каже нещо, аз съм си извоювал правото да кажа каквото и да е. На базата на успехите, които съм постигнал в футбола. Други теми от живота, може да съм толкова компетентен. Но в футбола не мисля, че не мога да кажа нещо, което не искам. Важното е да искам да го кажа и по начин, по който ще ме разберат. Докато си видиш следващо, само да припомня, Димитър Бербатов слушате, няма как да сбъркате гласа му, може да ни гледате в D-Sport и в Facebook страница на D-Sport и в Дарик Радио. Бербатов обяви ексклузивно в ефира на Дарик Радио, после и социалните мрежи за целия свят, че как беше се оттегля от активния футбол и на практика повече няма да е професионален футболист в елита. Какво искаш още да кажеш? Какво си записал? Не съм те прекъснал. Ти сам си спря. Малко говоря разпален, но машото се паля. За момент още ми пука. Един вид деца. Ти пука цял живот, то не може да спря да ти пука. Така беше и на терена. Ако ми пукаше, виках да се пръсках. И нали, виждахте как ръкомахах и така нататък. А в кръга на шегата на тези от Фулъм, според мен, беше като играеш треньор. Искрено се забавлявах, защото им казваше на къде да тичат. Ако тичаха другата посока, ги поправяше на къде да тичат, докато Мартиньол беше, нали така. И там си беше играеш треньор. Им си я досваше на. Има моменти, в които човек само забравя. Това е факт. Когато те сполети слава, успех и така нататък, има моменти, в които само забравяш. Важното е да ги усетиш, да ги спреш. Някой път си заслужават, разбира се, ако трябва да поставиш някой на мястото си заслужено, нали, и така нататък. Кой иска да ти кажа сега? Аз имам въпрос, ако не се сещаш, да. Какво и си виеш. Отговори ми като фен. Феновете биха си задали същия въпрос. Разхождайки се с улицата на Манчестър, сме си говорили много за тебе. Ти си символ на този град за нас. И Мартин Петров, разбира се, играч в Сити. И Валери Божинов, дори, но ти си лицето. Факт. Как живея да си се чудих толкова известни хора, като футболиста на Манчестър Юнайтед или Манчестър Сити в един не чак толкова голям град? Ти това ли се чудиш? Те не живеят в Манчестър. Окей, бе, извън Манчестър. Живеят на 30 км. Има... Добре. Ма ти където излезеш, те те познават. Мисля, как сега ще излезе Гвардиола от къщи? И те ще го духат да се снимат с него, да го говорят. Не, чак толкова. Не е ли тежко това? Сериозно те питам? Не, и сериозно ти отговарям. Не е, защото там, където живеят хората, е по-тихо и спокойно. Един вид, като не е затворена общност, ама... Знаят хората, уважават ти пространството. Да, ще дойдат да те помолят за снимка, но знаят как да те помолят. И така, не е кой знае колко страшно. Важно да знаеш как да се държиш с всички. Но това не е толкова важно. Ще ви го това. Да бе, само вметнах, докато чакай си да ви събереш мислите, както се казва. А, за младите момчета. Защото това ми е много болна тема. И аз чакам да видя момента, в който нали, някой ще излезне и ще тръгне и ще каже, ти то бербата ме дразни, искам да му щупа то рекорд, то рекорд. Както аз съм си казвал за хората преди мене. Нали, някаква амбиция такава. И аз хода някой път тренирам тук и се опитвам да говоря с определени момчета, да видя как мислят, нали, как ще ми отвърнат на това. Това ще ги питам, провокирам ги с нещо, да видя как ще реагират. Едно кръгче с колата. Това е нали, обаче в един момент си викам, добре бе, Димитре, някой път заслужава ли си да говориш? Заслужава ли си да обясняваш на някой нещо във футбола? Нали, ай сега малко тук се по-философски, нали, да му обясняваш за един ъгъл на квадрата, ама той да не може да си представи другите три. Има ли смисъл да му го обясняваш тогава? Нали, ако той това не мога да направи. И въпреки всичко продължавам, как се вика, да си удрям главата стената, искайки воден от амбиция, като гледам някой път някой от нашите мачове и да видя някой момче да ми направи впечатление и каже, браво бе, евала. Обаче за момента още нали, не съм стигнал до това ниво, което да си кажа, браво, нали, продължай по същия начин. Ще стигнеш някъде. Дори да ти е трудно. Защото нали, всеки трябва да мине през някакви трудности в живота. Никой не му е чак толкова леко. Но има такива моменти, които някак си не че ме разочароват, но става някакси по-трудно да пробиеш. Е сега друг пример. Играеме с Англия, нали така? Uh-huh. И българския национален отбор отива в Англия. Последно, кои бяха нали, хората, които играеха в Англия и носиха слава на България? Аз, Тилян Мартин. Трите коня на каляска. Да. И сега, примерно,
отиваш да играеш на Уембли с Англия. Спокойно мога да кажеш, пичове, прославихте България, играели сте там, заповядайте с нас, ще донесете още по-голяма тежест на нашата делегация на българския футбол. Нали, може да говорите и с момчетата, ако някой иска желание. Може да направите една тренировка с нас преди матча. Бербат, ти си вкарал гол на Уембли, бе. Един от двамата, единствени. Ба, кажи на нашите момчета, какво да направят, ако трябва. Нали? Мислене, една-две крачки напред. Една-две крачки напред. Да се опиташ нещо да, да промениш. Защото пак казвам, ако някой ми каже, окей, не искаме, окей, но нали всеки гледа чуждите първенства. Там така правят, там така правят. Защо ние не го правим? Защото когато някой говори, в мое лице в случая, който аз, футбола се променя, той вчера се е променил до днеска и се променя постоянно. Но ти трябва да си в тази среда, в която е модерно и се променя и там правят промените. Ако ти си в България и не се интересуваш и не се развиваш, някакси твоето мнение не е меродавно в случая. Освен ако не искаме да седиме на същото положение. Но ти постоянно трябва да се развиваш. Тенденции нови, при треньори, при играчи, движения, полупространства, голови, асистенции, всичко, бе. Всичко. Трябва да имаш покритие на това, което казваш. Ето, ходи, Марто, учи се за треньор. В Ман Сити от Гвардиола. Викнете го тука. Или някой отбор да го викне. Ще кажеш и обясни как тренират, какво правят, какво говори. Стилян, Бирмингам, същата история. Учи се за треньор. Аз хода в Манчестър, гледам. Нали? Ние сме там, където са, където се правят и се куват правилата и модерния футбол си играе, където не искаме да приличаме на тях. И такива хора като нас трябва да бъдат чути. Защото футбола се променя. Постоянно. Не е едно време вече. Нали, не е едно време. Е, ние едно време по моето време. И това колко го мраза, аз ако тръгна да обяснявам, е, аз по моето време какво правих. Минало е твоето време. Сега вече се развиваме всички. Футболистите са други, футбол е друг, треньорите са други, схемите са други, всичко е друго. Що не ви викат? Не, то не е довикане. Ето аз, ако искам да кажа нещо, идвам, помолих ве, казахте окей, заповядай, идвам и го казвам. Нали? Когато вече дори аз трябваше по-рано да го направя. Защото то се получава едно събиране. Ти гледаш и си викаш, а, добре, другия път ще го кажа. После пак виждаш нещо, което те разочарова и си кажеш, абе има ли смисъл сега да отида? И ти го натрупваш. Това е като мен идваш тука и аз звуча малко по-разпалено. Много, просто заради много факта, добре си звучиш. Нали, че съм трупал някакви такива неща и си към всеки обяснява как иска да се развиваме, а пък не слушате хората, които трябва да слушат. И неща, които са толкова малки, нали, толкова малки, а те играят такова голямо значение. И в случая всички сме част от, нали, от проблема. Защото не е нормално на моменти президентите на отборите да дадат повече интервюта от треньорите и футболистите. Та пуста суета. Аз да кажа как се прави. Аз да съм шеф на всичко. И аз съм ставал свидетел на националния отбор, свършва матч и аз седа отгоре и съм се скрил и гледам кой излиза. И гледам как чакат и се шугават там, само и само за да свърши един да говори интервю и него да го питат нещо след това. Стига, бе. Ти, да си, нали, пак гледаме в чужбина. Някой там президенти да говорят постоянно след всеки матч мнение, това, онова. Не. И питай треньора след матч, задай му въпроси или пресконференция след матч, преди матч, окей, някой от футболистите, ама всеки божи седмица президенти, мнения, всеки изказва и определя. Нали, затова си не от треньор, спортен директор. Е, такива малки неща, които са явни и видни. Ние и те преди мен други хора са го казвали най-вероятно. Надявам се, аз като го кажа от там, откъдето идвам, нали, от футбола, цел живот с футбол, да се чуе малко повече. Но тук вече опира, ето като всички вас. Нали, защото вие давате поле за изява, някой път, на който прецените. И оттам, като почне някакви глупости да се леят и ми става лошо. Трябва ти кажа, че много ги спираме. Точно такива, за които говориш, напоследък ги спираме. Много и нарочно не ги чета, като види изявления, защото цени и същи говорят едно и също. И само наливат масло в огъня и... Не, то е сигурно за добро говорят. Може би за добро говорят. 100%, защото няма как ти искаш да навредиш на собствения си отбор или на футбола в България. Нали? Няма как. Аз не мога да го... Аз вече и тези неща не ме очува. Ама, че излежда... С постоянните приказки за букмейкери, оговорени мачо и такива неща, футбола беше... Тебе те нямаш, ти беше на запад в това време, но тук слушахме 10-15 години, то мач е хванат, то не мач е хванат и хората спряха да вярват. Аз обяснявам на хора, пулистите, които не спират, че Левски и ЦСКА не е оговорен. Левски и ЦСКА
и продължавам да твърдя и поводявам на тази тема, че мач между Левски и ЦСКА не е уговарян никога и няма да бъде уговорен. И те не ми вярват. Ама аз съм толкова далече от тези работи. Обаче, когато си част от тази среда вече и постоянно го слушаш, това и го чуваш, и ти в един момент, несъзнателно или не, дори ще се изпуснеш и ще кажеш, този мач е уговорен. И после ще си викаш на себе си, какви говориш, бе? Това е. Просто защото си вътре в средата и тя вече те засмуква. И ти почваш да мислиш по този начин. Защото е много голяма тази среда, ти си един. Ти какво ще правиш сега в тази среда? Аз все още решавам какво да правя. Ето сега казах край, за може да, така да го кажа с устата, не, да сложа край, да ти улек... финиш, да ми олекне един ми деца вика. Но ето такива неща, когато гледам, защото аз съм българин, защото на цял живот българин. И слушам как всеки втори обяснява, че футбол ни не е какво да рече. Е, като е на такова да рече, те проблемите се виждат и навсякъде са видни. Но не се оправят. Не знам дали ще се оправят, но ето аз идвам, когато искам да кажа нещо и го казвам. Съгласен съм с факта, че трябва да има, сега звучи малко иронично тук и ще прозвучи грозно, но да има по-малко чужденци в нашето първенство. С това поне съм съгласен. Аз съм бил чужденец в друго първенство. И звучим някакси кофти от моите уста, аз да го кажа това. Но разликата вече е в първенствата. Ние сме малко първенство. Нали, трябва да... И казвам, много класен чуженец няма да дойде. Ама такъв, който кажеш, вау, ай да дойде, той ще изпъкне на фона на това, че другите са слаби. И като отиде в друго първенство от тук, в Катар, или в Турция, или в Русия, или на не знам къде. И затова, не знам как ще стане, дали изобщо възможно, аз малко на някой път говоря така на афектираност, но като се залага повече на български момчета, което е факт, някой един ден го говореше това, ще е по-добре за всички. Но не да почне да се усвирка, да се обижда. Това момче има майка, това има баща. Треньор на младеж ще го каза. Онзи ден мисля, че го каза. Ето, аз съм съгласен с това. Но нали, не трябва да има някаква дискриминация тук и да се... Нали, не трябва чужденци така, така. Да, допринасят. Но те трябва да са много, много по-добри за мен. Както и в националния отбор. Сега вече имам момчета, които са в националния отбор чужденци. Аз съм играл с такива в националния отбор и помня, че се раздаваха до последно. Кой играеше? Левия бек, момчето. Сам... Игра Зора Нянкович. Не, левия бек. Лусио Вагнер. Да. Лусио Вагнер. Това момче, го гледа, тренираше, здраво. Нали, тичаше, раздаваше се. И аз му виках като за световно, нали, защото съм си такъв по принцип, но ме кефеше как се раздава за отбора. И си викам, бре, аз това никой не мога да направя за друга държава. И за ти сега, като си националния отбор, ако аз те гледам и вида, че ти не се раздаваш, ами дигаш ръце, ти не си Бербатов. Ти не си голмайстор на националния отбор. Ти не си постигнал още нищо. Ти трябва да си по-добър от другите. Ама на 100, не на 100, не знам на колко. Ти още не си заслужил нищо, ти не си изработил, не си си извоювал нищо. Ти трябва да се спукаш да работиш за отбор. Това е факт, както и всички други момчета заедно. На 100%. Това, че ще донесат класа, ще донесат, защото просто не знам, на моменти се опитвам да стрелям на посоки аз, да научкам някакъв отговор. Нали, да не знам, нещо да се случи. Ето, не мога, някакси тъжно ме искам да видя момче, което ще отиде в голямо първенство, ще се развие. Абе, няма да играе първата година или втората, ама ще седи там, ще тренира. Ще е в, нали, където трябва да е. Което е тъжно, защото си признаваме, че нашето първенство е слабо. Е, това е най-тъжното. Защото аз цял живот съм искал, колкото и смешно да звучи, моето първенство тук в България да е като английското или италианското и аз да не хода в чужбина. Е, тук да седа у нас и целият свят нас да гледа и да вижда колко сме добри и така нататък. Обаче нямаше как. По трудния начин. Стана. Оба беше по-сладко. Как се чувстваш, когато си сбъднал мечтата? Когато си бил малък и затваряш очи, представяш ли си, че ще играеш на такива стадиони, каквито си играл и изведнъж после си сбъднал мечтата? Повечето малки деца, футболисти, на заспиване, както се казва, приказките, затварят очи и си виждат, че излизат пред пълния стадион на големия футбол. Право, да, аз не съм прав. И когато изведнъж си там, сбъднал си мечтата? Ами ти, когато си там, в един момент дори не го осъзнаваш. Ти живееш в момента. Ти живееш в момента и му се наслаждаваш и дори не оценяш колко велик момент е това за тебе. Откъде си тръгнал и докъде си стигнал. И то от България. От България. Ето толкова малки сме. И си стигнал там до най-високото. Където са били твоите идоли. И то оттам се тръгва, че дигаш вазата у вас и представяш, че спечелиш купа някаква. Сега различни времена.
нали, може би по различен начин трябва да се процедира. Нямам представа. Аз опитвам се да научкам правилния отговор на моменти. Как да процедираш с младите играчи? Защото, нали, ако му кажеш пак нещо грубо, той ще се обиди. Сега са малко по-обичиви. Много са обичиви. Нали? Не искам да правя сравнение, това ще изглежда лошо. С, нали, пак едно време, така и така, но някакси това усещане добивам. Нали? Ако отидеш да говориш с някой, дори и треньор, ти говориш за негово добро. Аз говоря за да се развиваш ти. За твое добро. Ти трябва да го осъзнаеш това. Аз не те критикувам. Дори да те критикувам, аз ти треньор мога да го правя. А ако знаеш как да говориш вече с футболиста, той ще чуе. А ако не те чуе, вече си е лично негов проблем. Лично негов проблем. Но имаме талантливи момчета и някакси не знам, дори не мога да си дам отговор как, кой е правилният път към тях или те самите. Но личната амбиция е много важна. Да искаш да се развиваш. А треньори имаме ли добри? Треньори също имаме добри. Млади момчета. Защото, нали, на всеки му идва времето. В един момент. И ти трябва да осъзнаеш да спреш. И да дадеш шанс на по-младите треньори. Ето, аз отивам, вода, има треньорски курсове, там има момчета, които учат, аз, които съм играл, млади момчета, треньори в нашата група има също млади момчета, на които трябва да им се дава шанс, защото те са хората, които се модернизират, те се успитват да са в крак и учат английски и се интересуват кой как тренира, къде тренира, нови методи. Нали, ти не може да си останал назад във времето и да мислиш, че ще ти проработи същата методика. В един-два мача може да стане. Окей. На нашето първенство може и да стане също. Обаче, като излезеш чужбина, как казваше там, те отбори, които те срещат, и си до там. И после претенции, пак имаме велики, ние ще стигнем в финал, но няма как да стигнеш. Добре ми, защо те играят толкова по-бързо? И като чисто атлетически гледаме, махай футболните каши. Те са по-бързи, по-скокливи, по-силни, по-атлетични. Англия и България. Ами защото тренировъчните методи са различни. Дали тренираме на една трева, на един хубав фитнес, на всички наши елитни отбори са най-добрите фитнес марки, тревата е съща, всичко е също, за физическа подготовка говоря. Не мисля, че е същото. Не мисля, че е същото. Кое е различно? Те неща, които каза... Не, говоря също... като база, че е също. Имаме тази база да излежем и ние такива атлетични. Айде сега, скандинавските нации, те са си... Имаш предвид физически? Физически. Имаме, да. Имаме. Те излежат някакви такива големи хора, бе, нашите като с извинение, като недоправени, бе, да му се види. Ами ето виж, това е роля на треньорите вече. И когато треньора и футбола се мени, и треньорите в момента са млади, перспективни, които се учат от тенденциите, които трябва ходят, чужбина, обучават се. Сега друг е въпросът, ако мога да го пренеса това в България. Аз нямам представа, не мога да коментирам, защото не съм треньор все още и нямам наблюдение върху толкова върху треньорите. Дали те могат да го вкарат в България? Някой ще каже, не могат. И затова не го правим. Или ако пробвам, не ми се дава време за да успея. Защото, нали, се гонат някакви си резултати също. Това е по-важно за повечето, предполагам, президенти и собственици. Защото нашите млади футболисти са физически неподготвени. И онези играят много по-бързо просто. Забързали си играта, ние сме до там. Това е, те играят бързо в главата си. За да играят бързо на терена с крака, играят бързо и в главата си. Добър ден, това беше. Нали? Да. И това също е нещо, което може да се учи. С различни програми, с различни упражнения, без всякакви неща. Ма трябва в главата ти да има нещо. Да си бил на училище. Не, чакай, дори да няма. Аз съм играл с много такива футболисти, които... Викаш, гледаш, ти и Марадона, не си иска да си пиш домашните, примерно. Нали? Футболисти, които няма да ти обяснят как са направили нещо, просто могат да го направят. И отделно, които могат да ти обяснят наистина, просто, абе, направи го, защото еди какво си, еди какво си. Могат да ти го обяснят. Както и при треньорите. По същия начин. Но, като цяло, тези неща, нали, някакси не ме разочароват, но ми става едно такова кофти на моменти, като ги гледам и като ги слушам. И се опитвам, е така, да помагам колкото мога от позиция, в която съм в момента. И ако някой чуе това, което казвам, особено младите момчета, нали, особено за моите момчета, ще бъде много полезно. А и футбола като цяло. Защото всеки милее предполагам за футбол, но всеки процедира по различен начин към това да го постигне. И някой път се получават различни резултати и неприятни. Всеки има собствено мнение, всеки дава акъл, не приема другото и така нататък. Онези как са го постигнали там, бе, да му сини? Там талантливия отива напред просто. Другите бутат талантливия напред, за да го да ги води. В един определен матч, на базата на отбора на играта, ти ще изпъкне. Аз бях така. Можех да не игра, някой път да не се напъва много, но знаех кога да включа на скорост и с гол или асистенция да изпъкна. И после, браво, работа, нали? Обаче аз знам, че отбора се е спукал да тича за мен да е топката на мене. И аз след всеки гол, първото нещо, което правя, отивам към това, който ми е подал топката. Да му покажа уважение, така е, бе, пич, нали, че ми даде да вкарам. На мене. Независимо как. Те са такива малки неща. Чай да не забравя само нещо друго. Последно, ако трябва да свършваме. Говори си. Оня ден пак гледах тук българските нашите новини и това не мога да го разбера. Може би аз не съм прав.
За да си треньор в България или пък спортен директор, ти трябва да си играл за този отбор. Аз след това не мога да разбера. Чакай, че ми казва шоките, само извинявай, че Мирър вече първи са го написали в Англия, новината се отказва от футбол. Не би, ние си гледаме нашия бизнес, за нас е важно. Така, извинявай. Искам, да, кажи ми, аз, защото не мога да разбера откъде идва това, тази логика, нали, че ти ако си бил играч на даден отбор, ти си най-правният треньор за този отбор. Ми не знам. Така, ама не бе, в България сме черно и бяло, бе, човек. Ние нямаме цветове. Ние живеем черно и бяло, всичко е страст и всичко е майката си трака. Ние сме като до факта, че по три индийски филма дава след полунощ по телевизията, ти си бил в Индия. Нали? Горе-долу сме, обичаш ме, не ме обичаш. Добре, аз гледам. Късаш маргаритките, обичаш ме, не ме обичаш. Няма посредата. Ма не мога да го проумея това. Ти, за да си треньор на даден отбор, ти трябва да си играл там. И ако някой се доведе треньор, който не е играл в този отбор, ма той не е Левскар, ма той не е ЦСКА, ма той не е Славис, Ботевис и така нататък. Гледам го, Ивайло Петков, нали съм играл с него на сега отбор, изпълнителен директор на Левски, той не бил играл там. Как си ти директор на Левски? Е защо да не, по тази логика Гвардиола трябва да си седи само Барселона, Анчелоти и само Милан. Нали, ето такива някакви примери, които... Сър Александър Фабърди трябваше да тренира. Нали, да седи там и само там. И като го вълнат от там, той няма право да ходи на никого друго място. Нали, защото не трябва да яде. Нали, храната в магазина му е свободна и така дават му, подаряват му. Нали, не трябва да прави пари той. Ще седи на повикване и ще чака да го викне този отбор. Някой ден да сети за него. Ей, не мога, може аз да греша, разбираш, но това ми е толкова чудно на мене. Ема виж сега, от Реал Мадрид Барса също е трудно, макар че има много примери като Луиш Фиго и така нататък. От Сити в Юнайтед също няма да е много лесно. Ако ставаш треньор на Сити... Е, Марк Хюс. Манчестър Юнайтед е легенда. Пуф, Марк Хюс, треньор на Ман Сити. Добре. Ма... Приема се. Разбираш ли, може би, сигурно да, пак е имало да ти, нали, и така нататък. Е такива, което е нормално, да, фак. Фак, мак. Което е нормално, ама... Интересува ли го това, това развива се. До третата победа. Нали, Ман Сити, после пък на Столк, после не знам къде. Легенда на най-добрите футболисти. Не мога да го променя това. Някакси ми е странно. И това спира, на отбора му спира развива, защото ти може да имаш напълно подготвен треньор, който не е играл за твой отбор, обаче той да е готов, бе. Той да, ти, да може да ти помогне. Нищо не е играл за тебе. Дай му шанс, дай му поле за изява. Не е играл в моят отбор, той не знае, не е историята, ДНК, като тук няма нашия отбор. Да те провокирам, Флески, някога би ли работил тогава? Аз не мисля, че в България като треньор или като директор, примерно, в момента имам такава амбиция да работя, просто защото виждам какво е. И ще се възползва някой от моето име. Това не мога да си го позволя. Моите амбиции са много по-големи в това число. Така че ще видим какво ще стане, но нали, никога не мога да кажеш никога, в крайна сметка. Ти ще си нервен треньор, емоционален много. Мисля, че ще бъда, но това е нещо, върху което работя. Аз работя върху много от моите минуси, които имам като характер. Но когато видя някакви такива неща, се паля наистина. Което не е добре за треньор също. Нали, трябва да знаеш как да говориш с всеки по различен начин. Един зад врата, друг да го погалиш, трети да го прегърнеш. Съда по себе си. Така като те гледам на почивката, нещата ще са трудни, ако губите. За футболистите. Ама вижте, аз съм би присъствал на неща, които, нали. Трябва да има такива моменти. Трябва да се събудиш, ако щеш. Но няма значение. Футболиста може да ти отвърне. Няма лошо. Това е диалог. Ще скарате, ще сблъскате. Това са нормални неща. Има ли го или само в киното? Ти си киноманяк. Ал Пачино, всяка една неделя филма. Голям филм. Така, да. Прословутия треньорски монолог на Ал Пачино, да. В който вдига отбора си го. Има ли го това в големия футбол? При големите отбори? Ами... Такъв треньорски монолог, който да ги вдигне. Сега аз мога да говоря, нали? Какво си видял ти, разбира? Това, което съм видял. Чувал съм, че Гвардиола прави подобни неща. Присъствал съм на Фъргюсън, разбира се, когато е говорил и не е надъхвал по подобен начин с неща от живота. Примерно? За неговото детство, за детство на баща му, за доковете, където са работили, нали, колко е трудно, какви късметли и ние сме, че сме футболисти, нали, да ни вкара, ако щеш, малко вина, за да може да се надъхваме, каме, нали, излизаме и ще бе, мачкаме, нали, както да се... Знаеш, път се е случил непреден матч. Защото важен матч, ти си достатъчно амбициран срещу голям отбор, срещу малките отбори. Е, тогава вече си по-отпуснат. Си мислиш, матч, Юнайтед ще паднат сами, защото като видят тук значката и паднат. Някой път става. Обаче, ако си добър психолог и треньор, ти ще видиш кога си го подценил, усещаш подценяването и тогава ще си кажеш, ела сега ви кажа една история. Да видите вие колко сте благословени да правите това, което правите. И да го оцениш. Звездият ти миг, заключение, вървим към края или имаш още?
Аз може едно предаване да ми дадеш направо. Това ти кажа, че предаването мина преди... Предаването мина преди... Питат ме бенефис, че правиш и слушалките, аз го питах. Каза, никой не прави бенефис, вече това да са прави. Старели неща, живеем в друг свят, както виждате, всеки обявява социални мрежи и така нататък. Това беше едно време. Добре. Подписа с Юнайтед ли беше върха в кариерата ти? Моя връх. Въпросът е ясен, нали? Да, моя връх. Който защото съм приготвил нещо и днес. Аз наистина през цялото тренировка, виж тук имам къде бях. Ето ги, два сценария. Един е, че се отказваш от футбола, другия, че подписваш нов отбор и имах един, че няма да дойдеш. Бехме си напълнили тук нещата. Не бе всичко става. Не ме гледай така, Спас Русев го е правил този номер. В 5 без 5 ми каза, аз се отказах, няма да дойда. И аз се опулих тук сам срещу стъкло. Сега мислех си да кажа на, нали, на Диди да звъне да каже, че няма да дойда. Аз да съм долу като шега един вид. Не, но не мога да си позволя такова нещо. Има го на сценарий, да. Втори вариант. Ето го, виж, какво си написал. Чакваме да имаме Шампионска лига, коментарно студио, ЦСКА Москва, Лудогорец, Веско, Али Солой говорил, Гоша Миланов. И... Това е като детектора на лъжата, нямаш вяра. Не бе, човек, случва всичко, но това е нашата работа. Намерихме днес, много съм търсил и ще го разкажа към края на нашия разговор, защото за теб това е бил звездния миг, но и за нас. Аз бях на почивка в Велинград, в един спа хотел с децата си, когато ти подписа с Юнайтед и с Емил Данчев се бяхме разбрали нещо, за което цял живот ще му бъда благодарен, защото това е един от върховете в моята кариера. Ние изпреварихме англичаните, както и днес. Да, ма той ме пита тогава, на кой да кажа? И вика, те. И аз викам, сега чая да помисля малко. Нали? Помислих малко. Вика, майде, може на тях, ама ще не задължени. Биви си, аз оценявам това. Аз съм човек, който не забравя. Изпреварих ми и мисля, че ние и Руми или футболист чакахме тогава. Бяхме се разбрали с Емо Данчев, казвам на слушателите ни, буквално да напише едно окей. Напише ли окей, значи Бербатов е подписал с Манчестър Юнайтед. Беше 3-3, 10 и 15 през нощта. Бях годишта си отпуск в Велинград с един стар таблет и с един стар диктофон, където записахме Данчев. Тук стоеше дежурен през нощта с тон режисьор и тогава бяхме в стария ни сайт GongBG, в който го написахме първи. Майка ти чакаше и я набрахме и така нататък. Тук правихме страхотни организации, докато ти се изприщал в онзи ужас, който го видях и си представих какво е да подпишеш 4 годишен договор с Юнайтед, така че служи си, моля те, слушалката да чуеш какво тогава ни е казал Емил Данчев в 3:10 през нощта. Аз съм го записвал в един спа хотел, хората спяха и тихичко, то толкова си изчува. Кога е било това, бемите на... Чакай сега, на 2 септември 2008 година. Mm-hmm. 2 септември 2008 в 2:35 през нощта. Ето ти, запаметили сме звездния миг в твоята кариера. Какво говори агента ти? Значи, Емо говори малко преди 3 часа през нощта българско време. Можем ли вече да въздъхнем, че сагата приключи успешно? Ами, аз единственото нещо, което да купим сили да кажа, е, че можем да се зарадваме и съм сигурен, че ще се зарадват всички привърженици на футбола и всички някои почитатели в около 30 минути и Митко е футболист на Манчестър Юнайтед. Много интересни неща мога да разказвам, но просто нито е, не е сега време, нека да се приберем живи и здрави, най-вероятно ще има и пресконференция, както сами организираме. За колко години е договора, някакви параметри, които може да кажа сега? Ами, знаеш, аз искам да поставям всички медии наравни, така наравни начала, но все пак ще го кажа това нещо, договор е за 4 години. И аз съм самия Митко, щастлив, всичко е наред. Ами, той ще бие, че има възможност да го чуете живот и здраве, като се прибереме. Аз бих казал нещастлив, така наистина много щастлив. Цяла Европа, ако Брими CNN цял свят следеше тази сага и продължава да следи, уморени ли сте и така ли трябваше да завършиваш оферта от Манчестър Сити през деня и така нататък? Ами днеска събитията се развиват като последен ден с главом на първина, но не бих искал да коментирам повече и честно да ти кажа, това наистина нямам и сили. Нека тази вечер да си починем, отсутре ще има така и повече подробности. Просто да се поздравим с един български успех, защото това е успех за българския филм и за България. Ми, аз само мога да те поздравя за отлично свършената работа. Поздрави на Митко и да ми кажеш кога се върши, ако не е тайна, разбира се. Благодаря. Нека да се чуем утре по този въпрос, защото не сме все още напълно наясно. Добре. Ема благодаря. И случай, че пигирам утре. Няма нищо. Благодаря ти, наистина. Поздрави. Чакай да отворя микрофона. Отвори го. Като чувам Митко и ми става лошо. Що бе? Защото съм на 38. Това трябва да го повтарям на всички направо. Димитър. Димитре. Не ми е трудно името, да. Димитър. Виж, ето това е Мил Данчев.
Бербъв Юнайтед за 4 години. Ето, материал съм го писал, днеска си извадих от архива GONG.BG, там ни няма вече. Вече сме в disport.bg, но Ало Острова, видяхте ли Мързеливица Върбатов? Това беше най-четения материал в цялата история на предишния ни сайт. Ама дай сега да ти кажа нещо. Защото аз днес съм в настроение да казвам. Това е един, аз съм го чел, аз пиша и не чета, не редактирам. Сега. Това е след мача с Монако, бихте някой в Англия им разката играта. Виждам и оценям това, което си написал. Сега ти ще ми кажеш дали съм, не съм прав. Че ти не си го прочел и пощата? Не, аз гледам заглавието. Аз гледам заглавието. Марто ми звъни. Сега да ме базика сигурно нещо. Ма ще му звънна след малко, преди да го включим. Ако и също го включим, аз не говори там. Марто! Ало! Само да ти кажа, че в момента съм още съм в предаването и говоря. В момента сме на живо, да знаеш. Нещо искаш ли да кажеш? Нещо искаш да кажеш тук на зрителите. В момента сме на живо. Само да кажа, че Мартин Петров се обажда, но ако предстои, ще го пусне на говорител сега. Това си личи неща, разбира се. То просто е прочел, се отказваш някъде, цитира ни насякъде, така че онлайн пространството гръмна да го добър бъд. Знаеш какво, добре, слушай, после ще си говорим и ще плачем заедно. Айде. Какво не ти харесва? Виж сега. Това не е четири материал, цялата история. Добре, виж, обаче, Ало Острова, видяхте ли Мързеливица Върбатов? Сега това е комплимент. Обаче е такъв леко негативен комплимент, защото използваш думата мързелива. Защото тези глупаци, част от тях си мислеха, че си мързелив, им го набивам тук четвъртит. Да, обаче като го слагаш тук, то се набива в очите на хората и те това виждат. Да, ама като го прочетеш, виждат точно обратното. И трябва да си отвориш заглавието. Иначе кой ще? Това всъщност винаги някакси ме разочаровало, защото в момента ще извада 10 от най-великите футболисти, които играят както аз игра. Нали, много по-добре и на много по-високо ниво, но същите движения, които аз съм правил. Нали, които ме обвиняват и обясняват, че нали, мързелив и така нататък. Само че когато... Това е друга тема вече, която не искам да навлизам. Ник, има материал листопада, свършено дойде Бербопад. Това тебе трябва да ти хареса на Ники Александров заглавие. Това даже не листопад е турски сериал, тук тебе те нямаше, бабите ревеха от сутрин до вечер, турски сериал. Баби и дядовци, ама, но почва Бербопад, защото си ги скъснал от голове. Това сме си извадили заглавие. Ние може да сме в този сайт, но ние сме го измислили, ние сме го направили. Сър Алекс Бербатов, така. Димитър Бербатов, най-после чувствам жив, 21 септември 2010. Медиите по света, Бербатов. Ама Бербатов, защо си ги извадил сега тези? Защото бях сигурен, че или ще си вземеш отбор и съм си извадил едно кило визитки на чужди екзотични лиги, или ще се откажеш. Велик Бербатов с феноменален хетрик с Ливърпул. Тук къде ти е ловката? Всичко е гледай. Аз не казвам нищо. Аз се радвам на такива неща, но някой път, нали, в желанието си някой да звучи някак си, не знам. Искаш ми дори за Брекзит да те питам, а няма време. Ще има ли Брекзит? Аз съм компетентен по тази тема също. Кажи за Брекзит. Защото я следа 2 часа през нощта, да играм там в парламента, аз, как се кара. А човек, той ми се кара така, бе. А той ми е фаворит на мене, обаче той вече няма да е там, нали, се отказва. Но се надявам да стигна до делко, защото на мене си виждам бъдещето, т.е. надявам се, че бъдещето ми е свързано с Англия под някаква форма, защото там съм играл толкова време, направи голямо име и може би един момент ще поискам да отида там да работя или не знам, ще видим, но се надявам на благоприятно развитие. Последно нещо да кажа, да не съм забравил. Извинявай, това го снимахме, жена ми го праща във Viber. Снимах една будка за вести. Ти ли си го да, виж как добре изглеждам. Само че тук си мисля, че пуша и после ходи обяснява, че не пуша. Да, това бе, това е. Чакай го покажа нашия страхия, покажи ми моят телефон, може. Това е моят телефон в набутка за вести. Стоеше, така беха дали Бербатов като... Effortless. Ти ли си го рисувал? Да, аз съм го рисувал. И реших, че ти някакъв автопортрет. Така, за Брекзит говорихме. Брекзит, да, но се разберат на сделка, защото нали, не искам пак да се чувствам като някакъв... там пришелец да попълваме талончета, нали помниш? Помня много. Ти не помниш, аз много помня. Аз съм се молил 91-2, на колко години си бил? Не искам. Малък съм бил. Е, аз съм ходил на Уимбълдън да отразявам и съм се молил и унижавал за визия тук на Васил Левски, до Фритьоф Нансен, до Английското посолство. А всеки, всички носим някакво самочувствие, определено. Но едно от последните неща, които искам да кажа, всъщност съм си го записал. Ето, и аз така всъщност играех футбол. Едно от най-опасните изречения, които човек или общество може да изрича, е ние винаги сме го правили така. Или ние винаги сме го правили по този начин. Разбираш ли? Ние винаги сме го правили така. Което автоматично означава, ние няма място за импровизация, за нещо ново да опитаме, страх ни е и така нататък. Е, затова съм ти бил фен, защото аз най-много обичам импровизация. Както виж, аз не чета, никога не си пиша коментар само за сайтове, там аз спрях да пиша. Правим си без бутонки. Всичко е и съм научил и целим.
целият ми екип, който виждаш хората тук, ги учат да говорят без да пишат. Няма, защото телевизията като ти справя от Токиото и ти не мога да кажеш добър вечер, драги зрители. Тук се импровизира, говори с искрено и често на хората. И аз си мисля, че за и това хората ни търпят толкова много години, а те харесваха по терените. Последно, също. Последно, казвай. Нещо са много разговорили днеска. Това няма сигурно да се случи. Чупиш всички рекорди по цялата ни история за гостуване. Да, последно. Гледам, слушам, както вас, така и други ваши колеги, просто да видя как коментирате и говорите. Надявам се да има още по-голяма толерантност и разбиране към хората, които се опитват да играят футбол или друг вид спорт. Особено тези, които се опитват да прославят държавата ни извън чужбина. Грешки ще има, ще правят много. Но те не живеят живота, който ти искаш или той или аз. Те си имат собствен път и го следват. Някой път няма да разбираш решенията им. Ще се чудиш защо. Как е възможно това? Ама аз не исках ти така да направиш. Ама той не живее заради тебе. Той заради него си живее и следва собствения си път. И си има някаква цел. Или заради майка му или баща му, примерно. Най-близките му хора. Той радва всички ни, които го харесваме, но трябва да се опитаме да разберем изборите му, които прави. Може да ни харесат, но това е неговия живот. Не може ти да се опитваш да налагаш своите ценности върху някой друг. Няма как. Поне аз така мисля. Поне аз така мисля. Дъщерите, как се за финал? Често ги пускаш в социалните мрежи, Содорани? Да, пускам. Не искам да ги пускам, ама да... Те влизат в кадър. Се променя. Защото дъщерите са слабост на всеки баща. Ти да си, слабост да са, слабост са, но децата също са отговорност голяма. Сега мога да прозвуча малко грубо, нестандартно, чуждо на някои хора, но трябва да си наистина подготвен за родителството и да знаеш как да изпитаваш децата си. Нали, аз това го казвах и в Англия сме си говорили как там раждат деца, за да живеят от социалните помощи. Uh-huh. Което е ужас. Ужас. И ти не си гледаш децата, ти си гледаш парите. Тук го имаме под някаква друга форма. Uh-huh. Няма да влизам в подробности. Но ти трябва да си напълно готов да имаш деца, особено в света, в който живеем. Да знаеш как да ги отглеждаш, да им дадеш перспектива в живота, да им обръщаш внимание. Защото аз съм вече родител, хода в училище, разправям се с детски проблеми, тук добре. Се караме, това дете ми каза това, матата не мога, ходи го набий, как да го набия? Ева като каза щерката. Виж, аз имам двама сини, една дъщеря, тя ми е най-голяма. А единствен човек този живот, който си позволява и до ден днешен да ме правя две стинки, аз и търпа дъщеря ми. Синовете ги мачкам, дъщеря ми продължава, голяма жена стане, ме правя две стинки. Аз ако имах син, сигурно ще съм по същия начин, много строг. Усещам се как синовете ги юркам, а дъщеря ми позволява ми неща, които на жена ми не позволява. Същия съм аз, абсолютно. И това може би е добре, че няма момче, защото... Но момчета, за сметка на това ги правят другите момчета, Леш, ако са около дъщерите ми. Те ще давате първа гаджета. Да, ужас. Добре, сега, понеже ще импровизираме сами хрумно нещо. Приготвил съм ти, момчето си отива. Ти гледаш си от този филм, ти си малък. Може да съм го гледал. С Невена Коконова за края, в едно малко граниче. Кой, разбира се, но... Песничката е хубава. Защото говорим за това, че написах им във Вайбера да извадят, извадили се. Тя е много хубава стара песен от черно-бял филм с Невена Коконова. И слушалките, ако искаш, ще чуваш по-добре. За финал, свършим ли? Искаш още нещо да кажеш? Помоли, аз съм ти. Аз като влезна в диалог с някой, може си говоря дотре, стига да се, нали... Тема ти кам колко реклами и новини, втори жора припада някъде, сигурно, и новинарите... Извинявам се от моите... Не се извинявай, аз съм отговорен и направи супер шоу. Представи си следното. Да позвучи малко музиката. Димитър Вербатов, уважаеми слушатели, така завършваме днес. Обяви, че се оттегля от активния футбол. Новината вече обикаля целия свят. Аз не си имам благодаря, че я каза първо в нашото студио по Дарик Радио и сайта ни disport.bg. Представи си, че си на Олд Трафорд, айде, на който искаш друг стадион, на Байер Арена, на Българска армия, където си искаш. Дават ти микрофона, току-що си обявил, че се разделя с футбола. И стадион иска да чуе последните ти думи като активен футболист. Какво би им казал? Какво бих им казал? Импровизираме, сега ми хрумна и съм сигурен, че помисли. Не бързи, ако искаш пак да ти пуснат музичката, е така лекичко, защото... Ма всъщност аз съм сигурен... С микрофона си в центъра на терена.
Ма аз съм си го написал. А, не ми излиди сега, какво си написал. Не, това, което съм си написал, тука всъщност не пишем, е това... не четем, не четем, не четем, нещо отвътре, отвътре. Гледаш, ма не, то няма да гледаш публиката, няма телефон. Виж сега, това не е филм. Нали, във филмите има сценарий, Ал Пачино изнася там речи, кой знае колко пъти е такова. По 300 дубова. Да, тук ще е нещо банално, защото ти си в емоцията и се тресеш вътрешно, опитваш се да го скриеш, да контролираш тялото си и да си подредиш мислите, да не изглеждаш глупаво и така нататък. Изглеждаш си много добре, спокойно. И какво мога да кажеш? Благодаря на всички, които така бяха до мен през цялото време. Опитвах се и винаги давах всичко от себе си на терена, въпреки че не винаги беше лесно да се работи с мене, но винаги давах всичко в името на отбора, за да може той да е на първо място и на базата на това аз в някой матч да мога да изпъкна, разбира се, на съотборници, на треньори, на хората зад сцената. Едно голямо благодаря на... и това всичко ще ми липса всъщност. Той е част от мене, както и на всеки футболист, но винаги се опитва да правя нещата по моя начин. Винаги се опитвам да го правя по моя начин, за което благодаря на всички, които са имали търпение към мене и всичките ми треньори и всички, които ми помогнаха да се развивам. Всички тези добри хора, които срещнах по пътя си. Сигурно някои последствия сме се отчуждили и сме забравили или живота ни от, нали, на, в различни страни не отвел, но никога не съм забравил кой ми е помогнал. Никога. За това благодаря и знам, че всичко това ще ми липсва, но съм сигурен, че и аз ще ви липсва на вас. Така че. Благодаря. Димитър Вербатов, уважаеми слушатели, подарявам ти, защото не знаеш и много хора не знаят. Ето ти го новия сайт, една фанелка с автографите на Ники Александров, Валио Гранчаров, Ирина и аз, това сме хората. Твоята кариера е минала пред нашите очи. И ти благодарим, написал съм ти, че за нас беше чест. Наистина, Димитре, не искаш Митко, Димитре, моят брат Овчет, той ми е като брат, се казва Димитър и съм свикнал. Да... Добър, звучи, мъжки, звучи. А е за болекар и ме мъчи. Благодаря за подарък. Димитре, наистина за нас беше чест кариерата на такъв футболист да премине и да отразим в цялата история на Дарик Радио, защото ние обичаме футбол, обичаме българските футболисти и много ми се иска да има още като теб. Беше истинско удоволствие. Сега също аз не осъзнавам какво се случва. Шо и само да ти кажа, че като се прибера вкъщи по-късно, преди да си легна, тогава вече ще ме удари. Така, и ще си каже... пада адреналина. Абсолютно. Пада. Мене ме боли тук диафрагмата горе по някой час след такива неща. За нас наистина беше чест. Аз да го договорих и преговорих колко много твои гола сме изкоментирали, колко за националното борене с Хърватия ми е пред очите, който за последен път тази кампания ни класира. На европейското 2004 година точно открихме националното. Минаваш ми като на лента така, още от Хлапак с мачовете на армията и Герена, после в Байер Леверкузен, след това в, дори не е пред мен кариерата ти помня, а после беше в Фулъм след Юнайтед. За да стигнем накрая, тук едно квадратчета гледах с Керава Бластър си, все пак какво мъдне, на това ни е работата. Ние следим всеки българин, който и където е, а ти не си, кой де ти беше и от най... И влизаш в най-златната страница на българския футбол през парадната врата, както се казва. Така че това е скромната ни врата на студиото в Дарик Радио, но приеми, че това е първата врата, която ще излезеш, през която ще излезеш, като си казал крайно. Това е парадната врата и ти си заслужил с труда си. С честния си труд заслужил парите си, заслужил си успеха си, заслужил си всичко, така че наслаждавай му се цял живот и от тук нататък с каквото да се хванеш, ти пожелавам успех. Па ако станеш треньор, дай Боже, пак да ни закараш на Олд Трафорд или на някой друг подобен стадион. Амбициите са ми големи, ще видим. Вишко, най-важно е да сте живи и здрави всички в семейството и вкъщи. Абсолютно, подобно всички. Благодаря, Димитър Батов, от името на целия екип. Гледай колко хора те чакат. Такова чудо не е било никога, казвам ти, никога. И Бойко Борисов идва от тук, такова чудо не е било. Моля те, снимай се с тях, уважи ги, но виж какво малко Садур ще чака. От 2 часа е тук след детската градина, са взели за да се снима с тебе. Респект от целия ни екип и само успех. Бъди жив и здрав. Уважаеми слушатели, извинявам се на всички, на които разбишках цялата програма за час и половина. След кратка реклама, най-важните новинки, които в спорта се случиха извън футбола. До вечера, от колко е, бе, колеги, кажете ми, слушайте, мача на Лудогорец. От 21.45 предаваме мача на Лудогорец и ще следим. Не ви чувам добре, така да си погледна. Предаваме мача на Лудогорец, тогава ще чуете всички останали футболни и спортни вести от деня. Юнайтед и Астана играят от 20 часа.
Димитър Вербатов се отегли от световния футбол след рекламите най-важното от спорта. Това беше спорто шоу на Дарик Радио. Гледайте пълен запис в YouTube канала ни, в сайта disport.bg. Надявам се, ще си му накадем. Тръгваме как... GongBG тръгна с това подпис с United. Disport тръгва с... Е, това всичкото, но, което чухте. А още ли сме в ефир? В ефир сме, бе, тук. Аз мога да сидвам, да сидвам периодично и да обсъждаме разни неща. Ела в понеделник, бе, ела тук на дискусия, поне да видиш лесно. Ето, карате дискусия. Де събираме 4-5 човека и осъждаме на кръга. Само ако се изслушваме и не се получава някакъв... Ти като ще се изслушам, нали... обещавам. Ела и се включи. Веднъж идва актьора Николай Урумов, беше с нас, включи се. Ма чакай сега. Само актьор, все едно аз да хода, е това не мога го приема. Кой? Човека си е фен? Ама няма значение. Фен? Ти може си фен, обаче аз ще ти взема на топка и ела ме мини с нея. Ще ти се смея сигурно цяла седмица как играеш в футбол. Това е едно аз да отида и да почна да давам акъл на актьорите как да играят футбол. Аз бях и се снимах във филм. Ама седях ето така и да, добре, окей. Okay. Ема имаш добра имитация на Робърт Де Ниро. Ама няма значение. Има си един вид уважение някакси върху към хората, които правят това, което ти не можеш. И това не мога да го приема. Не го казвам с лошо, разбира се. Ето, това е една добра загравка за коментарното ни студио. Но... готов си, казваш, палиш колата или тротинетката, наблизо си, с тротинетката, ако още не е завалял сняг, който понеделник си избереш, ела и се включваш тук, тръгваш в дълбокото и да видиш лесно ли е тук един час, се избиеме. Това беше. Благодаря на Вербатов, продължаваме с рекламите.